12. Ще зададем няколко въпроса за турнира. За кой път си тук в Албена? Вече за 12 път. 12 път. Как оценяваш турнира така по 10-балната система по отношение на организация? Ами с течение на годините организацията се е развила доста. Отначало беше по-слаба, но вече е доста професионална и турнира, по мое мнение, е доста добре организиран и го оценявам по 9 по 10-балната система 9. Конкуренцията през годините добре се е развила. Има доста сложни играчи от различни държави. Мисля, че така една 7, оценка 7 е добре. Кой според тебе ще спечели Опена и при жените, и при мъжете? Така, имаш ли някой фаворит? Ами при мъжете конкуренцията е силна и не мога да кажа. Фаворити, надявам се да е някой българин. Петко Гавровски. При жените, може би Сибел. Добре, и да дадеш някакво мнение, като цяло нещо, като съвет, нещо, като е направо впечатление или нещо иска да се подобри? Ами според мен единственото, което може да се подобри, да се покани някоя така звезда от световния тенис, да направи малко така един шоу матч. Това би така дало един допълнителен стимул на турнира. И другото, което ако е възможно да се направи, да се взема точка от световната ранглиста, мисля, че това ще дигне доста нивото на турнира. Това е трудно вече. Благодаря ти.